говорите, който не ме познава. Искам да ви благодаря за това, че сте тук и че проявихте разбиране относно важността на съвещанието, което ще проведеме. И предлагам да започнем в оперативен порядък. Ще чуете лекция от професор доктор Георги Георгиев от Центъра за оценка на риска по хранителната верига, който ще ни запознае с мерките, които предначертаваме за превенция в борбата с африканската чума по дивите свине. Давам думата на професор Георгиев. Колеги, поканен съм още веднъж, за втори път ми се случва. Тук виждам доста внушителна армия от специалисти по лова и ловци, не зная вашите точни позиции, които заемате, но щом сте ме поканили да ви изнеса такава лекция, бих искал да бъда напълно разбран, че проблема е важен и не е за подценяване. И ще се аргументирам защо. За период от 12 години или 11, от 2007 до 2018 година, както и да ги броим, африканската чума по свинете от едно африканско заболяване, както така е написано на името ѝ, се превърна в европейска чума по прасетата. Методично настъпва в Европа и е достигнала вече до тези пределни стойности на разпространение, защото след малко, като покажа графиките, ще видите, че тя вече навлиза в райони с по-висока плътност на дивите свине и с още по-голема плътност на държавите, в тези държави, в които се отглеждат и повече домашни прасета. Естествено, като инфекциозно заболяване, неговият горивен материал са дивите и домашните свине и колкото по-голяма е плътността или концентрацията на прасетата, колкото повече е интензифициран отрасъл свиневъдство като производство на продукция за тази необходимост от добив на месо, толкова и рисковете за нейното разпространение се увеличават, а и ефективността на борбата изисква огромни усилия от страна на обществото, огромни ресурси за нейното контролиране, да не говорим за думата ерадикация, т.е. оздравяване, което за сега все още не е постигнато и не е доказано, че може да бъде осъществено в Европа, с оговорката, че ще видите след малко, в една от добре организираните държави в Европа, каквато е Чешката република, по начина по който там беха взети необходимите мерки още от самото начало, ранно разкриване, ранно копиране и каптиране на заболяването, в момента имаме много добри резултати от последните два месеца, няма нито един случай на доказване на африканска чума. Естествено, там вирусът не беше допуснат до домашните прасета. И остана в гората, около град Слин, в Моравия. Но това ще видите по-късно. Така че, първо, със следните две оговорки. Африканската чума вече не е африканска. Африканската чума по свинете е вирусно заболяване, с много голям икономическа значимост за страните, тъй като засяга продоволствието, продоволствения сектор и сигурността с храните, така нареченото биосигурност,
на храните, изхранването на населението. Освен това, накъсването на икономическите отношения и в среда със свободно движение на хора, животни и продукти, каквато е територията на Европейския съюз, още повече се затормозява функционирането на този свободен пазар, на който се основява една от основните устои на пазарната икономика в среда на икономически либерализъм и наличието на свободно движение на хора, стоки и капитали, т.е. устоите на Европейския съюз. Затова и държавите членки икономическите връзки се нарушават, оттам страда цялото общество. Сега ще разберете защо днес сме събрани в тази зала. Защото аз лично, все още като човек, организиран и оптимист, като професор, като научен работник, като човек, който е задължен по вътрешното си убеждение, това, което знае да го изложи пред обществото, пред хората, бих искал да ви направя тази лекция не за да отчетете някаква дейност, а за да получите допълнително импулс, че проблема е сериозен и че трябва да му се обърне особено внимание, защото е необходимо всички вие и ние утре да разчитаме на вас при осъществяването на набелязаните мерки, които ние считаме, че са превентивни. Все още България не е засегната от това заболяване и ако ние в най-перспективни, разумни срокове не се организираме като общество да се стегнем в един мрък да решим проблема с редуциране популацията на дивите свине, то риска за проникването и нейното разпространение на тази болест ще бъде пропорционална на гъстотата на, гъстотата на популацията на прасетата. Затова и ние от Центъра за оценка на риска вече правим три мероприятия. Това е с вас е втора такава лекция. Предвижда се и ловците вие да бъдете обучени и по отношение на част от по-голямата част от научните знания за епизоотологията, за профилактиката, за контрола, за дезинфекцията и най-вече за биосигурността при осъществяването на лова и биосигурността по отношение на опазване на околната среда при добиването на месо от дивеч. Не дай си Боже, да ако имаме и втори етап на развитие на обстановката с поява на инфекцията с африканска чума. Така че, с няколко думи, още веднъж ви моля да пазите тишина в залата, затова защото тук всички искат да чуят нещо и да научат повече. Така че африканската чума, казахме, е едно вирусно, силно контагиозно и опасно заболяване, защото няма за него ваксина, няма за него лек. Хубавото е, че не е зоонозно, не е зоонотично, не ходи, не се прехвърля от животните на хората, но еднакво пагубно както за дивата, така и за домашната свиня. Изразява се в какво? Защо му викат чума? Знаете, чумата се, като термин се знае още от средните векове, от бубонната чума по хората, донесена от Марко Поло и другите пътешественици, които са откривали Китай по пътя на Куприната, заедно с пъховете и техните бълхи, бубонната чума. Всяко едно заболяване с висока смъртност, с висока заболеваемост, с хеморагична диетеза и пагубни последици е кръщавано за чуми. Затова имаме много чуми. Чума по птиците, чума по прасетата, класическа, африканска чума по прасетата, африканска чума по конете, чума по туи, чума по нови. Когато се говори за чума, това означава заболяване, силно контагиозно, с хеморагична диатеза, с висока заболеваемост и висока смъртност, продължено с хеморагична диатеза. Това означава чума. И всички онези клинични, патологични изяви на болестта, вие трябва поне от елементарна необходимост за базисно ниво
да можете да я разпознавате, бързо да реагирате при поява на такива клинически симптоми, затова ще има такива курсове за обучение, да разпознавате, да сигнализирате на компетентните власти, на по-компетентни от вас, които могат да, да реагират, за да можем ранно, бързо и овреме да реагираме при най-малките съмнения и, не дай си Боже, на първия случай. Колкото по-рано се разкрие заболяването, толкова шансовете то да бъде каптирано, то да бъде контаймент, да получи ограничение, е много по-голям. И ще видите това, как го направиха вашите колеги в една добре организирана държава, с средна европейска държава, с която ние мечтаем да бъдем една такава средна европейска държава, каквато е Чехия. Казахме, че заболяването е вирусно, предизвиква се от вирус, и то е един много специфичен вирус, с много специфична организация и структура на генома и на вирусната обвивка на капсида, с много интересни свойства, които дават и много голямо отражение върху неговото поведение при нападане на животните. Тоест, особености на тази инфекция се крият в същността на този вирус. Тук много хора питаха, защо няма ваксина срещу него, защото сега не е изнамерено средство за неговото лекуване или химиотерапия. Има отговори на тези въпроси, те се крият в същността на този вирус и ще бъдат обект на ония курс от лекции, които ние възнамеряваме да минем с вас тази ранна, края на лятото, ранната есен преди активния ловен сезон. Дай Боже Господ да ни даде още 2 месеца напред, да имаме тази възможност да вървим напред и ние. Сега, казахме, че тази болест се характеризира с изключителна контагиозност и бързо се разпространява на големи разстояния. Разпространяването, много ви моля, изключете телефоните. Тази болест се разпространява на големи разстояния не е за това, че вируса може да бъде носен от някакви вектори, птици или прилепи, или летящия насекоми, които имаме такива инфекции. И затова те се развиват така бързо и вълняносно. Тук основен фактор за разпространение на тази инфекция, обаче, за съжаление, като вектор за нейното разпространение се явява човек. И затова се казва, и ако чуете тази терминология, да не се очудвате, антропогенният фактор. Антропогенният фактор в домашното свиневъдство е фермера. Антропогенният фактор в домашното свиневъдство и промишленото свиневъдство са кланиците, са колбасарниците, са месопреработвателните предприятия, там където попадне заразата в месото. Антропогенен фактор в дивата природа няма кой друг да бъде. За съжаление ще бъдат лосците, горските, лесничеите, еколозите, туристите, тези, които посещават гората и влизат в контакт с, не дай си Боже, умрели животни или пък животни в инкубационен стадий, отстреляни, разфасовани и след което вече околната среда ще бъде контаминирана. Така че контаминацията на околната среда, контаминацията на дрехите, на бутушите, на колите, на мястото, където се разфасоват прасетата или се транжират прасетата, това са рисковите места, за които ние сега ще обърнем внимание още в тази лекция, която аз смятам да ви изнеса. Вирусоотделителството. Прасетата, които са в инкубационен стадий, в стадий на тиха болест, когато болестта не е супер акутна, на преболедувалите прасета дълго време носят вируса и дълго време го излъчват. Освен това, той е устойчив и в околната среда, запазва се дълго време в почвата, в труповете на умрелите прасета, а в зимно време, когато пък и природата е с него, той все едно се намира в фризера на хладилника, той може да остане там в снега и под снега до няколко месеца. Дивата свиня по принцип, сега вие ще кажете дали има канибализъм при нея, но тя като всеядно животно и любопитно животно по миризмата отива при такива трупове и къще неще или подушва, или опитва и се заразява. Така че също в природата цикълът на циркулация на вируса може да бъде затворен. И по този начин вирусът остане в природата с дивата свиня. И една от особеностите сега на тази инфекция е това, че влезла веднъж в
популацията от диви прасета, тя трудно или почти не може да бъде изкоренена. Разбирате ли? Вирус остава там да циркулира. Той се адаптира към популацията, популация адаптира към него, той еволюира постепенно след силният отпад на прасета в началото с висока смъртност, ще намалее степента на неговата патогенност, ще започне да се появяват прасета с по-ниска патогенност и с по-ниски степен на клинична изява. Те могат да хронифицират или да почнат да бъдат присъединени носители и излъчители на вирус. По този начин този вирус се отказал от силватичния си цикъл, който има в Африка. В Африка това е болест по кърлежите, т.е. и те не боледуват, но те са носители на този вирус. Кърлежите, меките кърлежи от отдолу разпият кръв от прасетата и оттам се заразяват. Тамошните диви прасета, бумбата, дивата свиня, бърдавичестата, буш, дивото буш прасе, което е това, което е в храст, му викат горско прасе или хръстовидно прасе. И останалите тегови отродия, те не боледуват с клиника. Единствено, когато тези животи контактуват или замърсяват околната среда с домашните, заболяването се проявява при домашните. В Европа този вирус е еволюирал до такава степен, че се е лишил от услугата на кърлежите. За него не е необходимо да има кърлежи, не е необходимо да има сезонност, затова защото той по принцип и лете се си седи в прасетата и зима още повече, даже се засилва, когато природата с ниските температури го пази и не му дава възможност да се самоинактивира. И влезе ли вече в дивата природа, той вече трудно ще бъде изкоренен. Дай Боже да не достигне до на територията на страната. Но за сега виждате, той бавно и методично, ще ви покаже картите, продължава да се разпространява в Европа. И всички си мислеха, че тези неща са несериозни, че тези неща са далеч от България, че тези неща едва ли ще дойдат. И ще видите, че колкото по-рано се усетиме, че ние имаме възможност да направим реакция като нация разумна, като нация, която има необходимото знание, умение, възможности и желание, бихме могли да свършим работа. Така че тези неща ги изговорихме. Казахме, че за последните 12 години в Европа е установено в 12-те държави, искате да ги изброявам, да ги изписани са. Не е необходимо. След 2017 година е по-важно. АЧС беше регистрирана в съседната на България страна Румъния. Румъния, граничеща страна с България, съгласно всички законови и подзаконови норми и научни методики за оценката на риска, автоматично, каквато и да е била оценката на риска до този момент, тя автоматично се повишава с една степен. Тоест риска от неглижибъл, т.е. да не бъде неглижиран или незначителен, преминава към умерен, а даже и след вчерашния случай бих казал, че вече трябва да бъде умерено висок или висок. Защо го казвам това нещо? Тези, които от вас знаят данните, през 2017 година Румъния имаше на три пъти огнища на заболяната африканска чума в едно и също селище, в едно село, което е в Трансилвания, на границата с Украина. Ще видите след малко на картата как хубаво е ситуираното място. И Унгария. И там има както огнища на африканска чума при домашните, така и при дивите свине в Украина. А в Румъния то беше само при домашните. Само при домашните, само при домашните. Запомнете от мен едно нещо. Много е важно. Когато инфекцията най-напред на дадена територия или в дадена държава се появи за първи път и тя се появява при домашните прасета, това означава, че тя преди това е била в гората и я има при дивите прасета. И някои хора задаваха въпроса, защо само при домашните румънците декларират, ние правим
надзор, обикаляме около това село, ходим по горите и нямаме дивите прасета. Нищо подобно, вчера около същото село са намерени 14 прасета, заболели от африканска чума по прасета, и то диви прасета. През тази година най-новата страна, засегната от африканска чума, е Унгария. Унгарците и те като нас събират ловните дружинки, събират ловците, започнали са мероприятия, разделили са си ловните полета, набелязали са кои са рисковите зони, евентуално проникване на заболяването и започнаха да намаляват популацията, гъстотата на прасетата в тези региони. Изведнъж вирусът вместо да цъфне в районите на границата с Украина или Румъния, той се появява в центъра на Унгария, ще видите картата. И първо огнище, второ огнище, до пето, шесто стигнаха само там. И всички казват, ама той може ли този вирус да хвърчи? Или някой взе едно прасе и го пренесе? Или взе мръвка и пренесе? Не. Просто са ги били пропуснали. Последните огнища в Унгария са точно на границата с Украина и с Румъния, там където са, където се намират другите диви прасета. Явно, че нещата са били пропуснати от надзорната им система. Има логика и има обяснения в епизоотологията на това заболяване. Не може да има алогични и несъществуващи неща. Тази карта, която искам да ви покажа, е за миналата година и ако погледнете къде е огнището в Чехия и огнището в Иркутск, в далечния Сибир, това означава, че епизодичният фронт, много ви моля, пазете тишина, ще имате възможност, ще ви задавате въпроси, ако искате, са ми дали един час. Виждате, че епизодичният фронт е разпространен на 10 000 км вече. 10 000 км, уважаеми колеги. Това заболяване, независимо от това, че се борят всички научни институти модерни в Европа и по света. Ангажирани са хиляди ветеринарни лекари. Предполагам, че са ангажирани и всички ловци на територията на засегнатите държави. И въпреки всичко, борбата срещу него е трудна, да кажа, изнурителна и твърде малко успешна. Виждате тия много сини петна тук в Чехия, в Балтийските републики и в Полша. В Полша заболяването миналата година премина река Висла и отиде до Варшава. Още по-нагъсто населен район с домашни диви прасета и полета с картофи. В Чехия е появата му. Вижте къде е Злин. 600 км до Полша и 400 км до Украина. Прескача по 400-500 км. Тук вече играе ролята антропогенния фактор. Инкриминирани са украински работници, дошли да работят в болниците в Злин и донесли си свински мръвки и след това си свърлили буклука в гората. Но това е само предположение. Естествено, че те пасетата крила нямат и че антропогенният фактор, действително, който е скрит, защото големите разстояния, по които този вирус беше доказан, че се движи в Русия, се дължаха на това, че Русия има, Руската федерация има обща военна служба, и един войник от Краснодарския край, който служи в Петербург, бама му праща съндъча с водка и две парчета слонина и естествено африканската чума цъфа в района на Санкт-Петербург. Друго обяснение няма. Така е и със случая в Иркутск. Вие мислите, че има някакво голямо свиневъдство в Иркутск? Естествено, или в Омска област. Тук има голяма концентрация на хора и явно, че някой донася продукти от заразени места. И там, ако има наоколо прасета, се появяват тези заболявания. Така че антропогенният фактор, още веднъж подчертаваме, е много важен. Още нещо. Всичките бюлетини, всичките научни списания и повечето вестникарски писаници, които ние четем за заболяването африканска чума, ни го очертават като едно време трети украински фронт и първи беларуски фронт, нали, вируса навлиза в Европа. Напротив, както той навлиза в Европа от Русия, Белорусия и от Украина към средноевропейските държави, включително сега към Румъния и към нас,
Така той навлиза и в, виждате, и в Руската федерация и е стигнал и до Иркутск. Така че процесът е двоен и не е само в една посока. Ето ги огнищата за миналата година, които ви казах в Полша, в района на Варшава, а Висла е една все пак естествена бариера, това е едно Дунав. Това искам да кажа, че такива реки като Дунав, като Висла, като примерно Рейн, не могат да бъдат преграда за дивите прасета и да се каже, че оттатък ще бъде естествена преграда и няма да може да проникне вируса. Да не говорим за места, където вируса се е придвижил по антропогенния фактор. Ето ви Унгария. Унгария направиха всички ловни полета, определиха си високо рискови зони, започнаха да намаляват популацията и гъстотата на популацията на дивите прасета в тази част на Унгария, а заболяването се появи в средата на Унгария, което, казвам, изглежда нетипично, но така или иначе то има логическо обяснение, защото следващите случаи бяха точно на границата с това, с Украина и Румъния. А ето е Румъния. Къде е Румъния? Ето е Молдова. А Украина е като вилица, извинявам се, Украина е като вилица и виждате както обхвана Молдова, има вече 6 огнища, разбира се, бързо ги е потушила, но тук виждате концентрацията на инфекцията при диви сини и при домашни червени точки. Тук виждате концентрацията на огнищата в тази част на Украина, която се е подпъхнала към Онгала, където е дошъл Хан Аспарух и е доближила границата на България. Ето го унгарското огнище по средата. Но ето ги сега новите огнища от 25-ти в Украина, които са вече на около 300 км от България. Ето ги двете нови огнища, където са тук. Може би по-хубаво се вижда на тази карта. Това е плътността на популацията от диви свине в Европа. И ако плътността от диви свине в Европа, виждате, при нас е някаква си средна стойност и за тези засегнати страни за сега, виждате какво очаква Западна Европа, ако там проникне африканската чума. Значително по-висока концентрация на диви свине в Германия, в Австрия и в други райони на Европа. Сега по отношение плътността на дивите свине в Източна Европа, следва да се разглеждат като една голяма мегапопулация. Не бива да делиме българската популация от румънската, от сръбската или от някоя друга. По едно становище на Европейския орган по безопасност на храните, популацията на дивата свиня в Европа би трябвало да се разглежда като една мегапопулация, а съответните по държави и популации трябва да се разглеждат като нейни подразделения, като метапопулации. Те са свързани с естествени коридори на движение в един общ и постоянен хабитат. Тоест, какво иска да кажа това преведено на български? Както говорим, че имаме един свят, едно здраве, така трябва да говорим, че имаме един голям хабитат и по-малки хабитати, в общо свързани с общи контактни точки и коридори на движение на прасетата, които не могат да бъдат регулирани. Да не говорим, че за прасетата граници не съществуват и че като трансгранична инфекция, мисленето, разсъждаването, работата по отношение на контрола на това заболяване също трябва да има трансгранично мислене. Тоест България сама не би могла да реши проблема, ако тя не има съответните мерки, адекватни взети от съседните на нея държави. Не може Румъния да бие прасетата, ние да си мълчим. Не може ние да бием прасетата, румънците да си мълчат. Не може ние да намаляваме броя на прасетата, а Сърбия и Македония да не ги намаляват. Нали се сеща, че там, където плътността се намали, веднага по скачените съдове, тези малки популации, метапопулации ще се придвижат от там, където има нови хранителни полета или по-ниска гъстота, защото те търсят начин да се диспергират. Да не говорим, че това може да стане и по естествен, а и по изкуствен път с прогонването на прасет. Затова и това писмо на господин Добрев беше, когато се извършат тези допълнителни отстрели до 15 май, те да се извършат не чрез гонка, а чрез отстрелване от мишки и от чакала.
избор на стратегия. Каква стратегия трябва да избере българската ловна общност? Първо, те трябва да се опре на някакви научни сведения и данни. На този етап научните познания за африканската чума няма единна и универсална схема или модел за противодействие на заболяването. Това, уважаеми колеги, също в голяма степен затруднява и усложнява нещата, които ние с вас трябва да правим. Не казвам, че ще правим самодейност или ще вършим нещо, което се случи. Да. Така че повишаването готовността и компетентността на ветеринарните лекари, на стопаните, ловците или стичеите по места, относно мерките, залегнали в националната стратегия, ние трябва да изработим стратегия. Би спомогнало за нейното ранно разкриване и бързо диагностициране. И ще видите това как в Чехия помогна на чешката ветеринарна служба и техните ловни сдружения все пак да копират заболяването още от самото начало. Защото ние нямаме опит. И тези, които засегнаха, бяха засегнати държави и са все още засегнати, и те сега се учат от предишните си грешки. Ние имаме, дето се казва, шансът да сме по-назад, поне в това да сме по-назад, за да се учим от грешките на предишните, на другите държави и да не ги допускаме. И това, което ви казах, попадна ли обаче инфекцията в дивата природа, при дивите свине, тя представлява вече една непрекъсната опасност за домашните свине. Особено за тези прасета, които са в стопанства с никаква биосигурност и никаква инфраструктура. Това са задните дворове, кочените и така нататък. За България има още един утежняващ фактор. Аз го казвах и предния път в Пловдив. С породата източно-балканската свиня. Тя е разпространена в няколко региона на страната, но тя се явява естествен вектор, естествен бридж, естествен мост между домашната и дивата свиня, защото тя по класификации на и номенклатура на Българската агенция по безопасност на храните и здравеопазване си се води домашна свиня, ама пасе в гората. И там ходи и контактува с дивите прасета. Така че тя може да пренесе инфекцията от домашните, ако се появи първо при домашните, а може да я донесе на домашните, ако за първи път се появи при дивите прасета. Още повече, тя е автохтонна порода. За нея се грижи ушким българската държава и би трябвало да дава пари за нейното опазване. Така както испанската държава дава пари за опазване на иберийската свиня и затова в Испания няма друга държава, където в центъра на Мадрид, както и виждате, сте ходили, да има един магазин за шунки и той да се нарича Музео дел Хамон. Там знаете защо стават тия работи. Така че целта от научна гледна точка трябва да знаем, че трябва да има един критичен праг за поддържане на инфекцията от вируса на африканската чума в популацията от диви свине. И този критичен праг е твърде нисък за нашите досега стойности, които аз успях да видя в отчетите на ловните дружества по отношение на запасите за след изминалия сезон на 2017-2018 година. Чита се, че 0,3 до 0,5 екземпляра на квадратен километър е онзи оптимален, тази оптимална концентрация, при която хем запаса може бързо да се възстанови, хем предаването на вируса се забавя и затормозява, за да може да бъдат мерките, прилагани срещу инфекцията, да бъдат адекватни. Счита се още, че и комбинацията от различни инструменти, като засилване на конвенционалния лов и подборния отстрел, намаляването на плътността, се очаква да бъдат ефективни и да е ефективно средство за намаляване на
риска от проникването на заболяването. Тоест, ние, търсяки начин да изработим тази стратегия и да я предложим на наша територия, искаме да постигнем следната цел. Да намалим плътността, с което да намалим риска. Риска, уважаеми колеги, е такова нещо, че той не може да бъде доведен до нула. Риск винаги съществува, но той може да бъде сведен до така наречения приемлив риск. Както и сигурност, или биосигурност на 100% не съществува. Както и златото е 4 деветки, но не може да бъде 100%. И тук нямаме 100% сигурност. Но намалявайки плътността на популацията, целиме да се намали контакта между животните, да се намали натиска, пресата на вируса в околната среда и да се забави и да се намали движението на вируса към границата на България и да влизането на вируса в околните ни полета. Иначе след като той се появи, ние ще трябва да бъдем пост-активни. Тоест, това е като проактивно действие. По-добре сега, повече труд, повече пот, отколкото повече кръв след това. И сега ще разберете защо. Какво казва достъпната литература? Теорията за драстичното намаляване на плътността на популациите на дивата среда чрез интензивен лов има следните недостатъци. Тя не може да бъде и тя универсална. Знаете, преди всичко, не е важно да се знае точно какъв е прагът на плътност на популацията от дивата свиня, влияещ пряко върху разпространението и поддържането на вируса. ЕСО в нейното становище смята 0,3-0,5, но някъде са 0,7-0,9, някъде е 2,0, но не и над 1. Аз погледнах тези нашите сведения и никъде не видях под 1 или на 1 или 2 места, да е като изключение при 1000 или 2000 ловни полета. Това означава, че ние все още имаме високи запаси и имаме висока плътност на дивите прасета в нашите ловни полета. Освен това, на второ място, до този момент и няма доказателство, че драстичното намаляване, т.е. ако речем па да си унищожим прасетата, може да бъде постигнато чрез интензивното ловуване или депопулиране да реши проблема. Защото можем само да ги разгониме, както сега свършиха тази работа унгарците. И да си вкараме вълка в кошарата. Още по-бързо. Така че тук трябва да се избере нещо, което да може да реши проблема с по-висока степен на депопулиране в граничните райони на Северна България, с Дунава 50 км зона и с западните граници. Защото сигурен съм, че ще има стопанство в вътрешността на страната, където и от друга гледна точка няма да можем да намалим популацията на дивите прасета. Но и тя не би трябвало да бъде намалена от раз за една година като с вълшебна пръчка. Разберете, това ще бъде методичен проблем, методичен подход за няколко години. Дай Боже Господ да ни даде повече време и да можем постепенно, без да форсираме нещата. Всяко едно изнасилване на природата може да се върне като бумеранг обратно срещу нас. Сега, какви са фактите, утежняващи проблема за България, защото ви казах, че имаме висока плътност в ловните полета. Освен това имаме това, че ако влезе в дивата природа, вирусът трудно ще бъде изкоренен и той винаги ще бъде една опасност за домашната прасета, тъй като той ще от гората сигурно и във всички случаи ще това ще излиза периодично в частните дворове и оттам ще си имаме проблеми с малките ферми, с ниската биосигурност. За източно-балканската го казахме, така че още веднъж повтарям, че ние ще се опитаме да разработим и да изпълним една програма, отразена в стратегията за профилактика и редуциране на плътността на популацията от диви свине, като изпреварващо мероприятие до появата на заболяването на чума в България. Затова
Ние извършваме едно планиране на нашите мероприятия в два периода. Условно разделяме нещата на два периода. Първи период е до появата на АЧС. Всеки изминал Божи ден, в който България е свободна от АЧС, е даден от Бога ден за проактивно действие. И нямаме време за услушване. Втори период. Вече при появата на АЧС, всекакви изпълнения, като желание от наша страна да направим нещо, трябва да бъде облечено в рамка, която рамка ни дава законодателството. Европейския съюз, като съюз от суверенни държави, но редуцирали до известен степен ветеринарното си законодателство, като го са го хармонизирали, т.е. са се лишили част от суверенитета си в посока да имат хармонизирано ветеринарни мерки, за да се осигурява свободата на движение на пазара. България е подчинена на това законодателство и всяко едно движение извън това законодателство ще бъде санкционирано. Тоест, Европа не се притеснява да имаме болести, Европа се притеснява от това, когато имаме болести, ние да не играем играта по правилата. Тоест, шаха да бъде игран по някакви други правила извън шаха. От това се притесняват. И сега в момента така се притесняват и сега за инфлуенцията по птиците. След появата вече на АЧС в България се предлага пълна забрана на груповия лов, на дивата свиня, чрез гонки и се преминава изцяло към лов с капани или отстрел от чекала. Сега, при определяне на териториалните граници за действие в ловните полета, от всяка ловна дружинка, ловно поле с площ от 600 хектара, ще следва да се изгради и по една площадка, на която да се транжират труповете на отстрелните пасенки. Това обаче означава, че в България трябва да се изградат минимум за тия 4 държавни ловни стопанства, северно, централно, източно и южно-източно, поне 1160 кусок площадки. Това трябва държавата да го направи. Това е една инвестиция за бъдеще. Аз не знам някъде да имате циментена площадка, в която да се прави транжиране, освен там, където има месодобивно предприятие. Съдиве чуваме съм. Сега ще кажа, че този професор си ги измисля тия неща и е дошъл да не говори бабини дивитини. Много ви моля да запазите тишина и сега ще ви кажа защо. Уважаеми колеги, ако слушахте моята лекция, аз ви казвам, че този вирус има едни особености и една от неговите особености е това, че той има много висока устойчивост в околната среда. И по-нататъчните проблеми след неговата поява ще бъдат от замърсяването на околната среда. За да се намали пресата от разпространение и натиска на вируса върху околната среда, изграждането на тия площадки, когато все още нямаме африканска чума, ще бъде полезно в две посоки. Те след което ще бъдат място, където ще събират труповете. Мислете утре за труповете, не мислете днес как и къде ще разпочвасвате пасетите. Защото и махането на труповете от гората, изваждането на вируса от гората, което е задължително условие, това да стане по най-бързия начин, ще намалява пресата на вируса върху останалата популация от дивите пасетите и неговото трайно вкореняване в дивата природа. За да не останем като африканска държава, да си имаме африканска болест в Европа, където има умерен климатичен пояс, а не африкански климат. Там ще се взимат и пробите от предварително обучени, това което говорим за вас, че ще имаме обучени ваши колеги, дезигнирани всеки един спецпол, така окомуст човек от ловната дружинка да събира пробите. Ако нямате на всекъде ветеринарен техник или доктор, член на ловната дружинка. И тези хора ще отговарят и за площадките, за техната дезинфекция, за събирането на труповете, за оповестяването да дойде някой да ги вземе и за съхраняването им до техното извозване от площадките. Сега вие сигурно не си ги представяте тия неща. Опитайте се просто да си ги помислите. И съм сигурен, че всички от вас ще кажат и ще ахнат, но то това ще бъде много сложно и много трудно. Естествено, че ще е трудно, като не е правено до сега и като всеко ново нещо. Но като една
европейска държава, като една европейска нация от културни хора, аз сметам, че интелектът на българина не е малък, за да можем да се справим както господата от Чехия. И сега ще ви го покажа и ще ви го докажа. Много е важно, казахме въпроса за обучаването и сертифицирането на ловците. Това предвиждаме да бъде направено между август и септември. Август, септември до началото на октомври. За да може да имаме обучени хора за мерките за биосигурност, за дезинфекция, обеззаразяване на контаминирани площи, продукти от заразени трупове и на умрели свинени. Мерките за биосигурност, които днес искам да изложа пред вас, означават, че с тези дрехи, които ходите на лов, не може да се разхождате след това по домашните си дворове и да контактувате с други пасета. Превозните средства също представляват риск. Хубаво е да минат през някоя мивка или паростройка да се дезинфицират или поне да се умият. Бутушите, ловните ви принадлежности и други неща. А да не говорим за кръвта и продуктите останали, кожите, червата от дивите пасета. Затова ловните площадки сигурно ще трябва да бъдат снабдени с място, където тези неща да бъдат дезинфекцирани и обеззаразени. А при поява вече на заболяването ще има и допълнителни усложняващи и утежняващи нещата в обстоятелства, които да има отговорности и за тях. Нещо като при чумаво време, разбирате ли? И ще се премине на лов, както казах, от чекала или с капани. Вие сигурно капаните ги познавате, българското производство на капаните е с самоделки, но има и по-модерни, има фабрични, най-различни модели. Ще ви покажа нещо, което може да се намери и в интернет, с най-различни капацитети и възможности за улов на пресета и с по-големи възможности. Какво искам да кажа още? Че такава стратегия, която ние смятаме да направим, в незасегната държава до сега не е правена. Тази стратегия до сега се прилага само в държави, които вече са засегнати. И ако вие сте имали контакти с колеги от чужбина, сигурно сте чули, че някой от тях горчиво съжаляват, особено латвийските републики, че не са го направили това, когато са чули, че вирусът е в Русия, а не е влезъл в Беларусия при Лукашенко и не е ги засегнал, защото той оттам е преминал в техните държави. Тоест, по-добре е временно да се приложат тия мерки преди появата на болестта, защото това може да доведе до различни сценарии и този аз не бих искал поне и ние, България, да изпитаме горчивия опит на прибалтийските републики. За принципа на One Health вече казахме и за трансграничния характер на болестите. Бих искал по мерките за безопасност и биосигурност да ви покажа, че събирането на труповете от диви свине в заразената зона би трябвало да се извърша от обучени лица, в специални непромокаеми, здрави чували, с дезинфекция и с придружаващи документи, с подходящи средства. Издаските постове, не си нали държи тук на сила? Не, то ще им дойде до главите постове. Ето го Чехия. Вижте какво направиха вашите колеги в Чехия. Разделиха зоните на високо рискови и по-малко рискови и надзорни. Оградиха тази зона с мрежа и започнаха да намаляват популацията вътре в заградената зона при инфектираните. И по последните два месеца в момента вече няма нито едно. 17% са намерени положителни през 2018 година.
първите 3 месеца и от 2 месеца до момента няма нито едно. Тоест, тази зона, която я видяхте заградената, е обозначена, оградена с ограда, с електричество. Ето хората поставят и репеленти, слагат табели, но първо те са културна нация, повтарям. Второ, това изисква финансови разходи на държавата. Трето, изисква съзнателност на хората, които го правят. Четвърто, изисква да няма циганизация, да се украдне мрежата. Шегувам се, но така или иначе, хората са го показали, че може да стане и след като в една държава е направено, нищо не може да каже, че не може да бъде направено на друго място. Ето ви как хората с тези балончета, дори и да не са ловци, да излезат, могат да ходят да претърсват за умрели прасета и да забучват това в, на място, където има труп. Това е балонче с хели. И един дрон отгоре да ги заснеме къде е и след това да отиде някой да ги събира. Това става с доброволци, а в Чехия става и с финансово подпомагане. За всеко намерено умряло прасе е доказано положително 50 евро, за всеко намерено умряло прасе е 30 евро, за всеко отстреляно прасе е други пари и така нататък. Взимането на пробите от авторизирани и обучени лица, изследването им в лаборатория, акредитирано. И сега какви изводи ще направим? Още малко търпение, колеги. После ще търсите тази лекция да прочетете някъде, ще ви трябва като христоматийно. И ще я намерите на сайта на нашия център. Ако не, аз ще оставя тук на колегите, ще ви я разпространят. Има хиляди начини. Нищо не е тайно. Ние правихме няколко... Ние накъсто даваме информации на сайта на центъра, тези информации са закачени и са свободни, и за сваляне, и за четене. Така че, африканската чума продължава да се разпространява в Източна Европа. През 2017 бяха засегнати две държави, Чехия и Румъния, 2018 вече имаме ново, още едно, Унгария. Това е следващото нещо. Опитите за изкоренена на болестта при дивите свиня в засегнатите в Източна Европа страни за сега са били неуспешни. Очаква се обаче крайния резултат от Чехия. Още веднъж подчертавам, Чехия не е допуснато да излезе извън това, което е заградено. Освен това, не е допуснато вирусът да попадне и при домашните пасета. Това се дължи на бързата реакция, на обединените усилия на тия хора, на вложените пари в правене на тия огради, на хилядите мобилизирани доброволци и поемни хора, на които е платено, и всичко това струва пари. И когато вече АЧС стане езотична при дивите си, не както е в Украина, виждате Украина какво е положението, непрекъсно дава вируси с тази вилица тук към Унгария и Румъния от едната и страна, тук към Молдова и Румъния от другата страна към Дунава, датата на Дунава, ама тук сме и ние. Изкореняването на болестта вече в такива засегнати страни за сега са били неуспешни, казахме, а тя представлява непрекъсно опасно домашните свине, и особено за тези отличните стопанства в задните дворове, където имат ниска биосигурност. Свободно отглеждането у нас, казахме, източно-балкански свине представляват особена чешит прасета и те могат да пренасят вируса в двете посоки. В зависимост от това къде най-напред болестта ще попадне. Било то при домашните и оттам до тия предивите или от гората да се прибере в селата. Разпространението на вируса чрез така наречен антропогенен фактор, считайте, това са ловците, повтарям, листичейте, горските, туристите и всички излетници по гората. Всичките. Не мога да се някой ще пропусне. Човешкият фактор продължава да играе важна роля в епизотологията на болестта, въпреки всички предприемани мерки за сега за нейното ограничаване. Ловците, лесовъдите и другите посетители в гората лесно могат да се превърнат в мощен вектор за пренасене на зараза към домашните свине. Написал съм ви го в червено, колеги. Нарочно. На този етап на научното познание за АЧС няма единна универсална схема или модел за противодействие на заболяването. Повишаване готовността на компетентността на ветеринарни лекари, стопани, ловци, лесничеи по места относно мерките, залегнали в Националната стратегия за борба
ще спомогне за нейното ранно разкриване и бързо диагностициране. Не казваме радикиране. Радикиране е нещо съвсем амбициозно. Намаляването вече на плътността на дивата свиня у нас и постепенното е редуциране. Казвам постепенно, никой не е казал, че това стане за един сезон, но приемливи нива, по-ниски от единица на квадратен километър площ. И в пограничните райони до поне 0,5 на квадратен километър, 50 км зона със Сърбия и Румъния, може да ограничи риска от разпространение и пренос на заразата от съседните нам държави. Сега, комбинацията от различни инструменти, като засилване на конвенционалния лов и подборния от отстрел, за намаляване плътността на популацията от диви свине под 0,3-0,5 на квадратен километър площ, през следващите години, критичен праг за поддържане на инфекцията, казахме, съгласно научните данни на ЕСА, макар и да не може напълно да предотврати, тя би могла, би било едно ефективно средство да намали риска или да забави разпространението на АЧС и нахлуването и у нас. Никой не казва, че няма. Въпросът е колко може по-късно. И обстановката вече в Украина, подобна на тази в Русия и вируса, значи се показва при диви и при домашни свине, което също е признак на езотичност. Езотичност означава, че целогодишно вирусът циркулира и се поддържа инфекция на дадена територия и си има резервуар за тази инфекция. Това са хронично болните преболедували вирусоносители и излъчители на вируса и те могат да заразяват всички останали чувствителни животни, които имат нисък праг на протекция, а то такава почти няма, защото не се изгражда имунитет и няма ваксини и да се стигне до заразяване. За Естония, Латвия и Литва анализът на рисковите фактори за разпространение и поддържане на заразата показва, че има корелация, пряка корелация съществува между броя на населените места, човешкия фактор и плътността на популацията. Т.е. колко по-плътна популация, колко повече хората ходят в гората и колкото повече има контакти с дивата природа и домашните свиня, наличието на вируса може да бъде по-бързо разпространяван и появяван като инфекция. Практическата полза от продължението на заграждения за ограничаване движението на дивите свине в региона като този на Злин в Чехия, нали, макар и да е обнадеждаващо, оценката за нейната ефективност още не е приключила. Имаме само 2 месеца, не е се появил. Никой не е казал, че са го редикирали. Но то дава надежди. И върху този опит на чехите трябва да се замисли. Изискват се и допълнителни познания за пространственото разпределение на дивите свине, това, което ние не знаем. Както се казва, ние нищо или почти нищо не знаем за живота на картофите под земята, така и за интимния живот и хабитат, и бихевиер, поведенчески норми на дивите пасета. Това повече хората, които са заети в тази професия, могат да ни разкажат. Препоръки. Ние сме направили препоръки и някакви изчисления за Северна и Югоизточна България. За тези държавни предприятия ще се е необходимо изграждането на 1168 площадки за обработка на отстрелени свини. След появата на АЧС, тези площадки ще се превърнат от площадки за събиране на труповете, което е по-важно, т.е. тази инвестиция няма да е напразна, това вече ще е много късно да ги изграждаме, а това трябва да реши правителството и държавата с политическо и икономическо решение как да стане и кой да го извърши. Те ще бъдат вече място за по-лесно и безопасно от епизодична гледна точка утилизиране на труповете, което е по-важно. И те вече трябва да бъдат изградени така, че да има достъп до тях, поне до проходима техника, за може да бъдат събирани, да бъдат събирани прасетата. Казахме вече, какви ще бъдат препоръките след поява на АЧС. Ще се премине само към лов и отстрел с чекала и капани. Тогава най-важната задача ще бъде по най-бърз начин да се отстраняват труповете на умрелите свине и да се намали възможността за допълнително контаминиране на околната среда с вируса. Броят на капаните следва да бъде същия, както и този на площадките. Те да се стопанисват от ловните. В момента има
изградени и функциониращи към държавните ловни предприятия 16 хладилни камери за съхранение на, на трупове на диви свине каркаси, а анализът показва, че са необходими още изграждане поне на две хладилни камери, по една за Северна и една за Южна България, и по този начин се очаква да се осигури капацитет за съхраняване на всички каркаси до излизане на лабораторните резултати за АЧСЕ с възможност за преработка на месото. Още веднъж подчертавам, това е при условие, че в момента те функционират и в момента там е осигурено изимането и на пробите за АЧСЕ по програмата за надзор на това заболяване от Националния институт. Сега, още веднъж ви благодаря за вниманието и за стоицизма, с който ме изслушахте. Надявам се да ви е била интересна лекцията. Имате възможности, аз ще бъда тук с вас и до вечера ще контактуваме. Всички въпроси в приятелска и дружеска атмосфера, допълнителни, ще контактуваме. Ако искате допълнително, ще ви даваме разяснения и или ще ги обсъждаме с вас. Идеите могат да дойдат и от вас, защото ви имате повече опит. Не разчитайте, че аз знам всичко. Напротив, не мога да гарантирам, че знае всичко. И аз още на тия години продължавам да се уча. Още веднъж ви благодаря за вниманието и извинявайте за дългото.